След инсталацията на рентгена на Випотек имаме все повече доволни клиенти. Magic Flame е лидер в производството на белен слънчоглед, брикети и пелети от слънчогледова люспа. Компанията ни придоби производителя на олио клас олио и в сегмента бутилирано олио се превърнахме в лидер на европейския пазар. Magic Flame реализира продукцията си по целия свят и в частност Близкия изток, Азия, Австралия, Южна Африка, Централна и Северна Америка и разбира се Европа. Казвам се Живко Койчев и съм производствен директор в подразделението на Magic Flame за белен слънчоглед. Клиентите стават все по-взискателни. В нашите договори с тях е записано 99,99% чистота на произведения продукт, така че ние трябва да сме способни да отговорим на техните очаквания. Тъй като продукцията ни е за човешка консумация, ние трябва да сме сигурни какво предлагаме от гледна точка на чистота и безопасност на продукта. Също така в технологичната схема по сертифициране рентгена е контролна точка, т.е. ние не можем да произвеждаме без него. С рентгена на насипни продукти на Випотек ние инспектираме белен слънчоглед и слънчогледов чипс. Инсталацията на рентгена за насипни продукти беше по време на COVID кризата, въпреки това екипът на ProTechnoTrade беше на място. Имаше и сапорт от Випотек, всичко мина бързо и гладко. След инсталацията на рентгена на Випотек имаме все повече доволни клиенти. Ролята на ProTechnoTrade беше основополагаща. Без тяхната насока нямаше как да имаме такъв прекрасен рентген. Рентгена хваща метал, пластмаса, стъкло, керамика, метални стружки. ProTechnoTrade са абсолютни професионалисти. Можем да разчитаме винаги на тяхната помощ, независимо по кое време на денонощието. Нашата компания не спира да се разраства, така че със сигурност се нуждаем от допълнителни рентгени.